трета част. Имам ето тази четка. Имам това. Имам още едно червило. Имам доста други неща. Целият ми този шкаф. Така. Измерих се, тук разляха вода от нещата. И тези неща си ги прибирам. Това червило ще си го сложа. Готово. Мисля, че съм готов. Това ме още не съм. Ако съм да обичам. %15 има обичам. Така. В мене е проблема, малко силно да... Така, можем да направим един TikTok. Чакайте да се срещнем сега. Имам тази четка. Като вчера си изкъпах косата с студена вода. Хора, имаше студена вода. И аз мога... И това беше всичко от мен. Надявам се, ще ви хареса. Абонирайте се за мен. Харесайте това видео. И ако искате още пъти ще направя Get Ready With Me. Чао!